Ние тук ще продължим да говорим за успехи, но народна земя. Студиото ни направо ще стане тясно, защото ще се изпълни с много артисти и то отличили се. Ще се срещнем с нашите приятели от Цирко Лузеон с тази година и тази годишния носител на ИКАР за постижение в това изкуство Лукреция Малеволти. Май много носители на ИКАР ще се съберат в едно студио. Можеш ли да ги преброиш? Твоите само, да, така. Като започнем с неговите, да минем през нейните, стига сме говорили за това, нека се полюбуваме на една бъдеща носителка на ИКАР. Просто сигурна съм, че и тя като майка си ще вземе наградата. И други също така силно се надявам. А също съм сигурен, че те първи предстоят много отличия и награди. И сега ми позволете да се дегизирам като водещ в цирка. Влизам тук и казвам така. Дами и господа, сега! За пръв път в телевизионен ефир ще видите един уникален номер. Гимнастика върху партерен обръч на най-малката артистка в Цирко Лузеон. Лучия Малеволти! Тя е вълцижор на кон. Тя е жокей на кон. Тя е джигит на кон. Тя е хулахоп на кон. Със своя кон тя изпълнява и висша школа. Награда отива при Лукреция Малеволти.
страхотно изпълнение видяхме, зад което стоят безброй тренировки, неуспешни опити, разбира се, обаче воля да се продължи нататък. За да си цирков артист и трябва талант, но това далеч не е достатъчно. Нужно е да си решителен, издръжлив и много, ама много упорит. Сега за това, какво е да си шесто поколение цирков артист? Ще си говорим с тази годишния носител на ИКАР за постижение в това изкуство. Лукреция Малеволти. Призът ти се присъжда от гилдията на цирковите артисти за високите й постижения в конния жанр. Тя е единствената жена в Европа с солова акробатика върху кон. А тук са и Момчил Колев, нейн спътник в живота и на манежа на цирка Колозеум, а и децата им Максимилиан и Лучия, които видяхме преди малко. Първо аплодисменти за малките артисти. Благодарим ви още веднъж. Добре ли се чувствахте на нашата сцена? Можеш на микрофона да кажеш. Да. Перфектно. Перфектно се чувствам. Много ли тренировки стоят за това нещо, което видяхме? Да, много. Колко много? Много. Те дори не ги брои. Тя вече не ги е броила. Сега ще питаме Лукреция. Трудът, разбира се, за всеки цирков артист е абсолютно невидим за нас. Публиката ние виждаме минутка, две, три максимум. Браво, браво. Той лесно го направи. Това въобще не е така, нали? Ами идеята е да го представиме пред публиката вече в завършен вид, така че да не си личи през какво сме минали, докато стигнем до този етап. И трябва да хората да могат да го възприемат като нещо елегантно, с лекота, с финес. А всъщност тази не... лекота. Зад нея стоят и болки, сигурно. Да. Говорил съм и Сенчо Кирязов за тези неща. Той каза, никой не го интересува. Mm-hmm. Колко те боли ръката. Да. Всички искат да те видят там. Честита награда сега вече. Честита награда. Очакваш ли я? Всъщност си мечтах за нея. Винаги ми е било всъщност важно да труда ми да бъде оценен и от моите колеги. Аз съм много щастлива, че нашата публика оценява моят труд. След всяко представление има хора, които идват за автограф, да се възхищават, да искат и те, ако може поне да погалят някой от конете ми, някои искат и да се качат. Давам и тази възможност всъщност. Наистина това признание от моите колеги беше една мечта. Вече сбъдната мечта. Господин Балкански в анонса си каза за какво много конкретно получаваш тази награда. Мисля, че за голяма част от зрителите обаче продължават да звучат мистика думите. Mm-hmm. Хула хоп на кон, джигит и жокей, някак си се досещаме. Да. Моля те да разкриеш тази мистерия пред нас. Хула хоп на кон, всеки знае въртенето на обръчи, но сме го виждали предимно изпълнено от гимнастички на земята. Това нещо съм го пресъздала върху гърба на галопиращ кон. Той се върти в кръг, ти си отгоре върху него, той права ли ще ми кажеш? Точно така, той тича в галоп, аз съм права върху него. Съответно седлото обаче, то е приспособено и се нарича пано. Дава по-голяма площ върху която да стъпвам. И обръчите, които върта, са разделени по цялото ми тяло. Много от номерата, които правите въобще вие артистите, цирковите артисти, изглеждат сякаш въобще не се съобразявате с законите на физиката. Значи, тя гравитацията не съществува за тях. А как се казва това? Гъвкавостта? Значи аз и ти ако се огъваш до тук, тя ще се огъне. Не, те са гумени хора тези. Да, и това е проблем. И балансират. Да, доколко трябва да сте наясно наистина, за да ти хрумне изобщо. Как ти хрумва, че това с това може да се съчетае и да се получи? Голяма фантазия, голямо въображение преди всичко и голямо желание. Много тренировки, опити, никакво отказване. Смисъл, падаш, ставаш, изступваш се, качваш се обратно и продължаваш, докато не се получи. А има ли случаи, в които решаваш, че това може би ще изглежда добре, пробваш го, но то не се получава и тогава разбираш, че няма как да се случи? Невъзможно е. Не ми се случило до сега. Сигурно съм много упорита. Естествено има някои трикси, в които така съм се затруднила повече, отколкото с други. Имала съм и безброй падания. Най-така страшното падане, което съм претърпяла по време на представление в Италия. Изпълнявах минаване под корема на галопиращ кон.
Изпуснах се, просто се контрирах с коня. Изпуснах се и не просто да падна и да си остана на земята, аз продължих да се влача с него, защото кръка ми беше прикачен с един штрабат приспособление към коня. За да мога просто да мина направиш... под корема му. Да. Коня се оплаши съответно, започна да тича още по-бързо, така че да, има много рискови моменти. Има трикси, които са много по-сложни за изпълнение, но пък това никога не ме е спирало. Даже ме нахъства да продължа. И точно този случай, пак така, нали, колегите спряха коня, станах и ступах се, установих, че нямам нищо счупено по себе си и веднага повторих. И следващия опит беше сполучлив. Да. Да. И повтаряш след това. Да, задължително се повтаря веднага. Не, трябва задължително да се повтори номер. Задължително. Иначе какво става? Признаваш, че психиката не си успял. Сега виждаме един много така от големият ти номер, светещият кон. Да. Как го накарахте да свети? И какво правиш с него всъщност? Това е висше езда в момента, което наблюдаваме. Аз обичам постоянно да черпа нови идеи от колеги от чужбина, от международни фестивали. Но тази конкретно идея за светещия кон я видях от Марио Лорачи, се казва. Той е конен треньор, не е цирков артист, но беше залял с диоди неговият кон и беше излезнал на едно състезание. Влезна просто така, за да разнообрази обстановката. Аз останах много впечатлена. Казах на баща ми: виж, това е страхотно, би било разкошно, ако го направим под нашият купол, с нашият кон. Баща ми само това чакаше, запрекна ръкави. Запрекна ръкави, поялника, жички, да. Лампи, айде. И цялата амуниция направи баща ми, съответно и диодите по нея. Много е трудоемко, много е трудно. И голямо предизвикателство да накараме конят да свикне с тези диоди и да ми се подчини напълно. Това е безопасно за коня, нали? И за вас също. Абсолютно е безопасно. Точно това щях да кажа, че той се оставя напълно в моите ръце, защото той вижда някакви светлосенки. Ако беше пуснат сам, без ездач, не би се ориентирал в манежа. Но тъй като ние работим с голямо доверие с моите коне, за него това не представлява проблем. Вече за трети, четвърти път кажеш моите коне, моите коне. Да. Аз винаги се чудя как човек избира в цирка, към кой жанър да отиде. Дали да се премята, дали да се прехъпва. Толкова много жанрово има, но ти пък отиваш с коня. То може би е фамилно обремене. Точно така. Да, това е генетично при мене. Пред мен не е стоял никога въпроса дали с коне или някакъв друг жанър. А какво точно с конете, може? Всичко. децата, вие вече ориентирахте ли се? Май вече мога да ви наричам циркови артисти. Имам ли право? Да. Добре, уважаеми млади колеги, циркови артисти, вече избрахте ли жанра, в който бихте искали да се развиват? Сигурен ли сте в кое сте най-добри? Аз съм сигурен, че искам да продължа с джигитовката. Джигитовка? Какво е това сега? Приведи ни. Еми, нещо като акробатика върху кон. Значи пак свързано с кон. Разбира се. А Лучия? И аз искам да продължа с джигитовката и да стана като мама. Прекрасно е това. Прекрасно е наистина. Момчил, да. От известно време си мълчил, обаче искам да го задам този въпрос. Ти присъства ли на онова падане, за което Лукреция ни разказа? Не, нямах тази възможност, защото бях на други представления. Аз спестено ти е това преживяване. Но с нея сме имали съвместни падания, не мога да ги преброя с конете. Колко романтично звучи. Имали сме съвместни падания. Не го казваш като метафора. Не. Ами не, буквално имаме хиляди падания, даже не мога и да ги преброя. Даже не се и замислям колко са. Ние изпълнявахме падедю върху коне. Отново, нали, коне. И оттам също имахме, нали, разни каскади. Конкретно за тези говори той. Аз не мога да не наблягам на броенето на падания. Снощи, понеже днес е премиерата на нашия цирк за тази година, и снощи направихме нов номер. Въртящ се глобус на смъртта и вътре въртят мотори. Докато въртят моторите, самия глобус, самата конструкция се върти. Това е Земя. Mm-hmm. Да. Тя се върти, ние се въртим и вътре в нея още едно въртане. Да.
И там наистина с моторите, докато го направим цялото това нещо, защото ние не знаехме и какво правим до сега, това нещо не е правено никъде, нямаше откъде да го видиме. И в началото в коя посока трябва да се върти, напред ли, назад ли, с каква скорост. И докато нацелиме нещата, имаше толкова много падания, че просто... Да. Свикнали сме цирка да е в движение, като че ли така асоциираме цирк от тук, там, да гостуваме мести различни шапитото. Места. Мести шапитото. Mm-hmm. Вие като че ли сте се спрели на едно място? Защо и как ви кара да се чувствате от това? Ами, аз веднага мога да кажа защо. За нас работата ни в София е доста сполучлива. Харесва се циркулозел на софианци. И ние сме принудени заради училището да си бъдем софианци. Заради децата трябва да бъдем тук. Излиза нашия цирк лятно време около месец и половина, мисля, че сме навънка да, извън към София. Към 2 месеца. Към 2 месеца лятото сме извън София и пак се прибираме. Ами добре, искаме да ви изпратим с силни аплодисменти и благодарност и само да попитам Илучи и Максимилиан, как върви училището? Супер! А какви оценки имате? Еми около 5-6. Добре, благодаря. А вие, госпожице? Еми при мен е супер. Браво! Много ме успокоихте, че поне училището също върви. Не се отказвайте от него и от цирковата си. Желаем ви такава успешна кариера. Много ви благодарим, че бяхте наши гости и че пренесохте магията на цирка тук в нашото студио.